Ето, забележете, тук е правено някакъв опит за обръщане с мазилка, което е толкова зле, че се наложи аз да изкъртя и наново да изградя. Идваме тук, зоната на кухнята, малка кухничка се обособява. Пода търпи изменение, това всичко ще се изкърти, ще се направи замазка и ще залепа плочки в тази си зона, а тази зона циклене и лакиране. Тук вече е като за всяка кухня, разположение на уредите, има точно места за изграждане на електрото, на обратната вода, захранваща вода. Всичко тепърва предстои да се случи. Тавана гипс картон, прав таван, ще направя зелен картон. Обръщане на тази врата. Може да видите колко са зле нещата. Няма нищо общо с истината. Това всичко ще бъде изкъртено и изградено наново така, както трябва да бъде. Обръщам внимание на портала тук. Това всичко ще бъде обърнато двустранно, така че да имаме абсолютна еднаква ширина от всякъде, страни, горе. Като погледнеш навсякъде обръщане с ъгли, да прилича на работа. И общо взето тук е това. Друго няма, банята е изградена, клиентите решават да си остане както си е в момента. Очаквайте включване на още мои видеа в процеса на работа. Ако има нещо, ще ви давам информация кое как се случва. Забравих да спомена с идването на обекта днес. Първата основна задача ми е облепване на, в случая, радиатори, чисто нови радиатори са. По време на ремонта, за да няма отдрасквания, за да няма подобни неща, задължително найлонче покриване идеално, както и подпрозоречната дъска, заедно с прозореца, всичко трябва да се облепи навсякъде. Това, което забелязвам, много колеги не го правят, трябва да запазим съществуващите неща на клиентите, запазени и с цел да няма щети. Това е много важен момент. И това е, приятели. Стана дълго видеото. Пожелавам си успех. До нови срещи. Чао!